Здравейте хора, аз съм Райков и днес ще правим едно много забавно чуче с Никчо Боса на играта, той ще каже. I'm добър. Хайде, къде е? Чай, че ние ще го изпуснем сега. Сега. Чакай. Ма ни така, като навижда и той... Давай. Къде ми желязото, Пепи? Не, ще крадем много ясно. Пепи, стреляй! Готово. Ето. Клякай сега. Еди бе, как се отваряш това, мамо? Беше. Давай. Ето вътре сигурно ще има някой. Готов съм. Къде отиде бе? Кое е чисто? Там не дай. Чай да вземем това. Отверката. Тук със сигурност май ще има някой. Камера ли има? Не. Телефончето. Добре. Чакай, офис, security. Къде? В офиса? Предавам пал security-то. Хубаво. Как се мърда ръката? Така са такова, отключва. Чай. Да. Ева, майка ме кажа. Чакай, Пепи, чакай. Аз не чакам, аз действам. Чакай, то скъде тялко такова? Тук ли беше камерата? Не. След... Не! Бе, последната секунда отидох. Давай, правим го така. Как? Влизаме направо така. Сега тя слезем долу. Къде си бе? Долу. Къде долу? Най-долу. Аха. Отиди да вземеш саковете. Те къде бяха? Малете от тук дойде. Малете от тук идват. Маля, 15. Ама от всякъде ще идват, ако очакваш. Аз ще умра. Бързо. Ники, сака. Той сега нямам тя. Идвай. Не! Мен също патроните.
Отиваме да се видим. Не мога да излезва. Ела тук без прозорец. Без прозорец. Убиха ма точно пред прозореца. Ще можеш ли да релайвниш? Пълно. Без сега ще мога да взема патрони. Мамка му. Не, свършкаме ме патроните. Хора, ако ви харесва да играем тази игра, пишете за час-две. Айде, Ники. Да ли беше? Свърши ли видеото? Не. Просто казвам, ако ви харесва да пишете за час-две. Не, защото и сега умираме. Ти къде си? Умираме ми, до един прозорец излизах. От стълбите. До стълбите има един прозорец, къде беше. Това ти е ли сто? Да. Да. Как му дигаш? С кой бутон? Задържаш левия бутон. Сега. Аха. Ама аз нямам патрони. Трябва да презаредим. Отиди във вана и там са патроните. Пепи, къде отиваш? Вана! Аз не го помня това ван къде беше. Откъде ти слезнахме? Ела. Идвам. Те тук стрелят ли ни? Да. Къде са патроните? От дъската. Ей тука. Това много малко бе. Би трябвало да заведиш така. Давам много малко. Тръгваме за втори опит. Тук ли беше камерата? Какво правим сега? Тя скачим горе. Давай, качвай се върху. Маля. Пепи, давай го този с щита. Отзаде. Пепи. Давай. Айде. Къде влезе? Ето. Това музичка, ако спреш е хубаво. Ще отваря вратата, бе. Пепи, що не гледаш тука? Виж го. А така. Маля, идва някакъв същи. Бил го заде. Идваме надолу към сейфа. Сега комета къде са? Аз ще пълно да час заредя. Той е страхва да заредя. Къде да ви общетани. Ще стане. Бе, не зареждам бе. Да, защото не си ги изхабил. На 0-0 съм точно. Ужас. Пепи, къде изчезна? Ще умра.
Той вътре влиза, вижда какъв е нахален. Пепи, минай през тях. Заещаш. Идвай сега пак. Ето през позорите. Стаковете къде са? Май в първата стая. Тук са. Вземи си твоя сак. Бебе в твоя. Да, моя отвънка, чак при камерата. Вземи го ли? Абе. Чакай. Къде беше тази камера, бе? Отвънка. Чай, сега идвам. Хайде да съм антиотка, ще ти деба мангалки. Аз ще умра. Стреляй ги, де. Се хилвам. Добре. Не можеш. Може. Sana bez sufit. Je barata шумра. Иди отзаде в сейфа, където беше камерата. Чакай малко обаче. След ще умра, пък нямам патрони. Дедвам. Чакай. Ще малко да зареди да ги убия, по не има и мангали. Чай да сложа такова, чай да взема сака, идвам. Таковете, после ще мислям. Взимай себе си. Взимам се. Чакай се, ходиш отзаде, бе. Аха. Камерата тук ли беше? Да. А не, това е друга камера. Сега къде си? В сейфа. Сейфа ли? Мале. Чай, аз се излезнах отвънка. Малко почивка все пак. Айде, вълните свършиха, идвай да пълним. Беше това. Давай тук сака, чай, че го изпуснах. Пепи, сакаме. Ма не с пистолета, бе, нямаш това. Чай да заредя, нямам патрон. Минавай и тук в тях, вземай патроните. Да затворим тук вратата. Дай затваря. Те пак ще отворят, ама. Ако искаш щипълня, аз ще ги стрелям. Окей. Ако имам патрони, нали? Минавай върху тях, събери патрони. Давай.
Мале, Ники, това видео ще стане твърде дълго, вече е 15 минути. Няма да се качи. Всичко изсежим, бе. Пълни код, пълни се, да тръгваме. Тък му няма никой. Аха, няма никой. Да, бе, да. Помощ искаш? Ай, направо от трънките няма никой. Ще му убият. Мани се от тук, бе. Ако искаш, сакаме на мене пълен, твоят е почти пълен, да тръгваме. Давай, давай да тръгваме. Взимай си сака. Ти излезе ли, бе? Ха? Наистина ли ги? Ма аз излеза. Къде си, във вана? И така, хора, ако ви е харесало видеото, лайкнете, абонирайте се и до нови срещи.